И какво ще стане като ги разбия? Ето това е с колофон, а това е с дамарова смола. Значи все пак съм ги надписал. Дамаровата смола е много по-трудна за размесване. Стои на бъчки. Още седи на... седи на някакви заполи, но по-бавно ще се... На мехури. Ще се уеднакви и тя. Ето ти ги абсолютно хомогенни смеси за мазане. А това е чист шелак, който е един прекрасен божествен цвят има. Това му е цвета. Приказан. Той знам, че е истински, защото знам откъде съм го взимал. И сега това нещо може да се направи и започва да се разслоява, но когато се разбие, може веднага да се намаже в... Не види, че цвета му е абсолютно хомогенно. Много отвия. Че го трябва да го отвиме, то се е залепил. Това са пак за Евгений, който много беше любопитен какво ще стане с тия смеси, когато един ден ги отворя. Значи тази смола, дамаровата, е много по-трудна и по-гъста седи. Ако искаш да отворим едно.